Здравейте! В това видео ще представим един от моделите на безжичната мишка и клавиатура в едно, моделче RC12. Тя комбинира нормална QWERTY клавиатура и тъчпад, като на повечето лаптопи в днешно време, в едно устройство. Чрез него може да контролирате всеки един модел на Ricoh Magic. Виждате бутон за лев клик на мишка, десен навигационен бутон, абсолютно всички други клавиши, плюс тъчпада. Устройството се захранва от 3,5 В батерии клас 3 А. Също в комплектчето виждате и USB устройството, което включвате към устройството Ricoh Magic, за да може те двете да бъдат свързани. Това е. Благодаря за гледането.